Хипопотама завършва с буквата М, не с буквата Н. Точно така. Не може да говорите така на мен. А как да ти говорим? Ние ти обясняваме. Не, аз ви обяснявам. Станете! Вики, не будай така, де. Престанете! Вики, защо я дразниш? Кой? Мам? Така ме два брата. Айде по-сериозно, слушаме. Кой има четири крака, има... А не това. Ма колко крака? Има... Колко крака има? Ева. 4. Има голяма уста. Има уста. Има зъби. И живее в гората. И се е кафяв. С черно мърленче. Мечка. Браво! Сега ще ти. Въпрос. А баба каза, че лиган. Не това. Не, с остри. Ела да ти кажа нещо на ушето. Не. Изпи зимен зъм зимата. Взела си микрофона. И зимата спи зимен зъм. Само Вики ме слуша. А ви двете не. Кой има? Чакай да мисля на живота. Кой има